Добре. Тия неща трябва да си ги направим. И всичко друго ми е добре. И да, прочие, ми е леко забива. Не е леко. И не трябва да поемаме демидж. Така, трябва да отидем на другата страна, да скочиме. И оп! Поемахме демидж. Това ще бъде малко трудничко. Да не поемаме демидж. Тъмно до нас има камък. Ще ми е много интересно дали ще поемем демидж. Аз много рядко поемам демидж. Баш много рядко не. Поемам демидж по някой път. Да. Сега трябва да направим оп. И естествено, че ще ме забие на последното дърво и естествено, че ще сложим на дърво. И пак ми заби. Така, да си направим. Сега една спидрънваме игра. Не спидрънваме. Оправим, ако може да кажем, пръчки. Така, оп. И така, да събираме камък. 20 камък ще ми е... Да, 20 камък, да. И ще разделим на няколко епизода оцеляването ни, където не трябва да поемем демидж. Ако поемем демидж, видеото свършва. Ще го разделим на части. И да, не трябва да си правим също и легло. Добре. Трябва да премине нощта нормално и деня нормално. Так. Сега за печка. Оп. Къде ми отидем? Дървената кирка винаги се пазим. Ще ми е за спомен. Да. И сега... Така, хора. Оп! Тъмън, че не поехме да им разбираме прасето. Храна. И да. Сега да си направим една лодка. Тъмън, че лодките в предишните версии трябваше да се правят с лопата, на сега в тази версия не. И да, трябва да открием нещо. Да, отиваме на пътешествие. Не баш пътешествие, да намерим равна земя и да си направим къща. Не знам дали ще има нови промени, ама нищо. Сега да вървим само напред, защото където има вода, натам съм и аз. Така... Сега би трябвало така, до тук. Вижте, хора, това е яко. Това вече е яко. Но малко островче. Сега ми трябва голям остров. И не ми трябва това дърво. Мразя това дърво. Да. И насам ще дойдем. Там има... Искате ли да отидем там? В другия епизод. Не. Чакайте, извинете. Това не е било такова. И така, сега тук някъде ще си направя къщичка. Да, тук ще си направя къщичка. Трябва ми крафтинг тейбъл. Така те. Оп.
Сега ми трябва... И ми едно камък ми трябва. Готово. Едно камък. Готово. Добре, сега къде камъка е тук. Направихме си лопата. Сега да изравним мястото. Искам от вас само да... Тук е това. Точно това трябва да си го изравним навсякъде. Да. Искам да стигнем 3000 лайка. По-точно на 3000. Айде за сега. Колко да кам? Колко лайка? Айде 100 лайка. Айде 100 за начало 100. 100 лайка искам да стигнем. И да... Тук те почти изравнихме местото. Да. Чувам драун. Само да не ме издрауне. И естествено хора ще ми забие. Добре, за какво го направя? Защо? Просто, да, петъм. Гам. Да изравниме. Да. Така да изравниме. Много бързо се изравнява тук. Така, чупиме го това. Сега тук ни трябва... Не го мислех как ще се качим и как ще слизам. Така че ще си направим... Тук е едно мостче. Повсякаш... добре, умря. Добре. Оп. Защо ми заби? Защо? Не. Нищо. Не мога така да направим видео заради забиването. Ама нищо, айде. Заради вас ще направим. Да. И трябва да си направим къща и другия епизод ще продължиме. Чувам зомбита, по-добре да не са около мене. Нали така все пак сега. Трябва да поемем. Фак. Да, слънцето след. Фак. Как да слезна, хора? Страх ме. Ще поемем демидж и тогава съм дет. Просто за сега ще живеем в другия епизод. И другия епизод ще продължиме. Една минимална къщичка е такава. И ето светлина. Най-накрая светлина.
Сега това трябва да си го като се събереме. Не знам кога ще стане светло, но чундрана. Защо? Ами нищо, все пак сме в защитена зона. Никой не може да пипне тук да щупи нещо. И до тук приключваме това видео и чао, чао!